И здравейте, приятели, това е втора част на играя... играя Майнкрафт. Това мисля, че е сървъра. Ако зареди ще видя, малко поиграх. Да, това е сървъра. Поиграх малко, след като свърших първа част и довърших си къщата, помежду другото, но не съм я обзавела все още. Там още седи дърт купчето. И да, хора, направих си градинка тук. Тя даже е порасла, като гледам. И да. Фермата, направих се такива пътечка, в смисъл и към тази ферма за животните и към другата ферма, която е там за това, но къщата не съм я обзавела. Мисля да давя така дърт, за да е по-красиво. Така мисля поне аз, но да. Котките трябва да се прибера. Трябва много неща да свърша като цяло в това видео, но ще гледам да е по-кратко, хора. Извинявам се, че ще бъде... Верно няма място в инвентарите. Така. Аз печката взех ли? Да, окей. Ще гледам да е по-кратко, защото към 20 минути или 30, защото миналия път, когато започнах да снимам самото видео и ми спря видеото, защото било много дълго, стигнах лимита, а то беше около половин час и трябваше да снимам няколко части, но после можах да ги събера, така че да, това е втора част и ще побързам малко, защото просто няма как. Отивам някъде да видя овце дали има, за да си направя още едно легло. Ако случайно намеря овчици някъде, моля се на играта да ми пусне някакви тук 3 овчици, защото съм много бързам просто, хора, и забрах да ви кажа, абонирайте се за моя канал с камбанката и харесайте клипа, защото с Гого сме ви приготвили изключително много яки видеа и просто наистина не знаете колко много се трудим за вас, само и вие сте щастливи, но пък и ние се радваме за това, че вие сте щастливи и да. Добре, хора, също съм намерил овце, което ме притеснява мъничко. Така вече минаха около 2-3 минутки. След около 13 дена ми е рождения ден и мама и татко ще ми подарят мечтания статив, който толкова много исках. Добре, тук има кон. Мисля да намеря седло от някъде или да си крафна, ако видя рецептата каква е за седло и ще си направя седло да се опитомя кон. Но все още не съм намерил овце, което ме притеснява. Притесняваме. Извинявам се за какво чуете, но мама и тати си говорят, бати как също са тук. Ако чувате пък телевизора е пуснат, музика свири и да. Бе, също съм намерил овце, мамка му. Ще се оставя леко да потъна, да не мога да доплувам. Така, хора. Извинявам се, ако чуят някакъв звук, но пак казвам, мама и татко си говорят, пати как също тук, телевизора работи, музика свири и няма как просто и да. Пък сигурно за рожден ми ден... Овца! За рожден ми ден ще снима отделен влог, който ще бъде 2 овце. Да. Съжалявам. Имам ли едно вълна? Нямам вълна едно. Тя преди можеше да се крафне от кокали или от бонмил, нещо такова можеше да се крафне просто. Хора, стъмва се. И ми трябва на... Опа, там гори. Добре, хора, прибирам се просто към нас, защото просто... Беги. Мале, хора. Става лошо. Трябва да кажа, че има отделен видеоклип или влог, може би от рождения ми ден, от купона, който ще правим и от такива неща, от тортата, снимки ще има и много неща. Ще покажем няколко игри, с които играем с братовчеите ми. Тъкмо ще им подарят и новия статив, новото ми мечтано и любимо котенце, хора.
Просто нямате си на идея колко нямам търпение за този рожден ден. Стъни се. Аре се лягам. Лягам си, хора, и ще ходя на сутринта да търся още една проклета овца. Стига вече. Искам овца от някъде, за да мога да си крафна още едно легло. Ще отида нататък. Хора, вече 5 минути са минали. Това ми коства доста време. Аз почти ви показах всичко. Абонирайте се за трета част и пишете долу овца! Пишете долу в коментарите какво да правя в трета част, защото нямам абсолютно никаква идея. 2 овце даже намерих и ще си взема и 2 овчици, защото ако ми дотрябва някъде още едно допълнително вълна, просто ще ми трябва доста. Аз взех месото, пък не... Дали са 3 за едно легло. Страхотно. Страхотно просто намерих си овце. И там има още овце. Добре, тук още една овца има. Има и кокошка. Добре, по-късно ще в трета част вече обмислих какво може би ще направя. В трета част в фермата, където са ми кравите и прасетата, там има едно прасе, няколко крави, там ще добавя още овце, кокошки и такива неща. И още прасенца, може би ще направя друго. След като свърша видеото, малко ще подсъкам още, за да започна фермата и по време може да я завърша, защото виждате има 4-5 крави и едно прасе. Това не е нищо абсолютно и да, просто да. Сега търсим легло, така. Легло, така. Добре, сега ми трябва чест да си направя. Трябва ми чест, ама спешно чест. Защото направо това е така си крафтвам. Защото просто не мога. Ето така и сега слагам всичко, абсолютно всичко тук. Вода, всичко. И диамантите, и къщите, пясък, такова и такова. Така, тази мотика няма да ми трябва, хора, просто ще ми трябват тия неща и малко храна. Тук ще си взема 2 ябълчици и ето този хляб, който ще ги оставя ето тук. Диамантите ще седят тук, разбира се, и тук ще се опитам нещо друго да направя. За сега е това, хора, няма какво друго да направя. Опа, къщите ми трябва да си прибера котките. Така, къщи, така. Отивам да си прибера котенцата. Коте, ела тука. Няма да бегаш, писочи, ще бия. Аре, идвайте ми котовица на къща, беги. Хора, какво ми става? Много бързам, изключително бързам. Аре, едната се скъса. Така, сано. Извиня се малко, точно така. Ти мини навътре, точно така. Ти също ела. Чакайте да затворя, защото може да избяга и... Добре, просто ще направя ето така, ще дойда тук. Сядаш тук. Отивам си търся седмата къща. Мисля, че бяха... Чакайте малко. Не бяха ли 9? Я върнете видеото и вижте, когато се отвориш честа взема къщите, ли бяха 9 или 7. Защото не съм много убедена, че са 7. И да, хора, не мисля толкова. Добре, взимам си първото жито. Аре. Така. Така, хора. Взимам си житото и насаждам го просто... 53 самото такова. Така, това е почти готово. Ще го ставя. И да, хора. Какво тук се мърда? Аха. Имам още едно такова. Най са били 54. Изпуснала съм едно такова, хора. Изключително много бързам. Тези да ги вземля. Ще ги взема така. Ще взема така трички. Ще сложа още цвеклото тук така да се съди. И да, хора, това мисля да бъде. Прибирам се.
И да. Ами, така хора. Една секунда. Това беше от мен. Абонирайте се за канала за още такива яки видеа. И пишете долу в коментарите какво да бъде. Трета част определено ще бъде да си намеря кон. И сега, след като свърша това видео, още малко ще подцъкам, за да си направя къщи, смисъл да си дооформя фермата. И да, пишете в коментарите, харесайте този клип, абонирайте се канал с камбанката, защото с Google сме ви приготвили изключително много яки видеа. И да, това е. Чао!